Стигнахме до обекта на Витошка. Има много големи промени, откакто последния път съм ви водила с мен тук. Видяхме за малко бубето, те отиват да хапват, а пока ще видя какво. Спри да бучиш! А пока ще видя как са сложили рамките. Искам палци да е хубаво. Оп! Здравейте, приятели! Днес денят започна ударно, разбира се с ранно ставане, разбира се с тренировка. Възползвам се от слънчевото топло време, докато е все още август, да излизам с мокра коса, което ми спестява време. Но, макар и пак със закъснение, стигнахме до обекта, в който всичко вече е разрушено и днес очертахме границите на новите стени. Много съм щастлива, че абсолютно знак от съдбата, клиентката дойде до апартамента без да сме се уговаряли и можахме да си стиснем ръцете за размерите, които аз съм планирала и тези, които тя си представя. Имаше компромиси от двете страни, надявам се вече всичко да върви. Продължаваме по задачи. Нашата Буба от Варна, Буба от шкафа, е в София днес, така че ще отидем до центъра да се видим с нея и ще отидем до един обект, онзи обект от Витошка, който е вече абсолютно на финалната права и съвсем малко остава. Там Мони прави някакви много драматични монтажи днес, но ще видите и това нещо. И общо взето ще бъде интересно. Не изоставайте, хайде, че бързаме! Живо просто да е по-близо тук до този ъгъл, ще му сложим тая етажерка за кърпи тук и просто ще няма го виждаш. Сега направо го разяваме този хол тук. Ето тук го слагаме тогава. За стената си го слагаме. Ето тук. Къде е тук, горе? Не. Ето тук. А, ето тук е месифон. И тук на тази мия. И тук ли? Не, аз съм го написала този, да. Метър 140. Добре. Тук вече трябва да сега шкафа трябва малко ще го намерите. Добре, дай 10 см. Добре. И това ми е много важно за лирата. Така. Това за радиатора. Значи радиаторът е 10 см. Него ще го направиш. Така, имаме тук от тази стена. Казахме, че дървената на стената е тази, колкото е тази. Значи някъде в тази зона ще е да дойдат тия. А, така. И 10 см имаш радиатор и ето ти го готов. Или 10 см по-малки гардероби, или 10, или нови врати. Отваряш и влизаш. Да. И се отваряш. И ето тук ти е стената. А, така. Тук ако имаме примерно 5 см и тук да имаме още 80 отвор, сега вече има нови врати. Не. Тая врата със сигурно ще е нова. Стигнах до печатницата, от която ще взема нещо много любопитно. Миналата година правихме проект за едно жилище в Самоков и тази година, слава Богу, собствениците реализират проекта. Сина им тинейджър, бубрете 14 годишен, може на 15 да е станал и въпреки всичко. Естествено, като всички пубери, е запален по YouTube и съответно темата на детската стая е YouTube. И ще направим окачен таван, който е с логото на YouTube. Всички ютубъри да заповядат на серията, която ще представи проекта. Обаче, за да стане това нещо, отпечатахме шаблон, по който ще изрежат гипсокартона, за да направят окачения таван и да го светнем отвътре и отстрани. Отивам да взема шаблона, така че за тете дъх!
Боба и да качиш нагоре. И не знам какво да направим. Другия вариант е да не взимаме латекс. Полезен товар 320 кг, 4 лица, никъде не пише година на производство. А, не, пише. 1874 година. А днес протече тук нещо, което чакаме и планираме отдавна. За съжаление не можах да дойда, но видяхте, че градихме стени. Нали, много важни процеси имаше. Монтираха рамката на кухнята. Елате. А, между другото, този ден монтирахме и пердетата. Вчера монтирахме пердетата. Та-дам! Това беше ниша за гардероб. Едно време са си правили такава ниша за гардероб и ние не искахме да правим някакви грандиозни промени. Това ще бъде апартамент за отдаване на поднаем тип Airbnb, което означава, че нямаме нужда от някаква мега функционираща кухня и използвахме дълбочината на гардероба, който е 50 см, което означава, че нормална кухня с размерите на съвременните уреди трябва да бъде 60 см. Изнесохме с 10 см напред, но за да направим от дефекта ефект, всъщност я повдигнахме от земята с повече от стандартните 10. Направихме отстояние с още толкова сантиметри от тази страна. И изпъкналата кухня я оградихме в рамка за картина. Нали? Много е готино. А и още! Първо, това е любимата ми жестока преградна врата. А това бяха две стаи и се влизаше от коридора. Обаче, когато пътувате най-вероятно сам или с двойка компания, нямате нужда от две отделни стаи. Това не е жилище, в което ще живеете дълго, а по-скоро имате нужда да бъдете заедно по-дълго време. Затова затворихме входната врата от към коридора и направихме преход на тази стая. Тук повтаряме тази красива рамка. И не знам дали се вижда, и може би не се вижда, но ще го видите вече накрая, когато представяме този проект. Този изключителен гардероб, който е от метал и стъкло, със същия детайл като на вратите, и никога няма да си забравите дрехите в него, когато пътувате. И нещо, което въобще не трябва да пропускаме в цялата галимация, е, че този гипсов корниз на тавана е оригиналният гипсов корниз, който сигурно от времето на асансьора 1874 година е тук. Но това е нещо, което запазихме от предишния интериор. Всъщност това беше нещо, което исках да погледна тук, но така и така съм ви взела със себе си. Елате да видите другия апартамент. Тук се постарахме още повече да запазим духа на Стара София. И всъщност причините са две. Това е класическия паркет от преди 300 години. И другото нещо, което според мен трябва да си куштунец или някакъв друг варварин да разруши, с този прекрасен таван в спалнята, който запазихме и допълнихме с елементи като тухла, дърво, желязо. Имаме малко цвят, защото за къде сме без малко цвят, и всъщност тук дори да не звучи истински джаз, със сигурност в ушите ви вече засвири саксофон, нали? Това трябва да се появи ето по средата с огромна кружка. И това ще става. И това е спалнята. Приключихме с проверката на обекта, всичко е супер, още много малко остава, просто следващия път ще откриваме, обещавам. Обаче сега отиваме да хапнем, защото това е много важна част от деня. Още повече, че Бубето е тук. И след това бързаме вече към офиса, защото имаме среща с клиент за представяне на проект. Черни ще си
направи връзката с металната арка, с тези черните. Няма да е лошо и черни. Ще има ли пак така метална арка? Ето това е... Да, да, и правиме тая метална рамка, която, нали, с лед подсветка. Мялната тук, мивката до нея и тук този шкаф, който като го отвориш от едната страна, ти отваря целия ъгъл. Такава обратна панта. Тук абсорбатора за вграждане и вратички с рафтове. Преподредих я. Нали, ама... Да, стават. Това така сложено. Еми, имам предвид това там изобщо да не се ползва. Та ниша. Защото е много тясна. За какво да я ползвам? А пък аз си мисля... Се преоблича ли 65? Значи първо да им предложим да сложат тук по-кривен прозорец над бюрото, за да вкараме дневна светлина. Ей, приятели! Аз затварям офиса днес, защото покъснях, всички си тръгнаха вече. Аз имах да довърша няколко неща и на компютъра и знаете как е. Денят беше уж много натоварен, аз съм се на усещане, че не съм свършил кой знае колко много неща, но пък доста така беше динамично. Много ще се радвам, ако коментирате под видеото, кое от тези видеа ви е интересно, кое намирате за излишно. Ще ми помогнете много в това да изградим влога, да бъде полезен за вас. Споделете видеото със своите приятели, харесайте го, коментирайте, абонирайте се за канала, ако не сте го направили до сега. Не забравяйте за камбанката, защото тя ще ви каже кога е излезнало новото видео. И ви чакам отново тук, другата неделя, в студио Шкафа. Чао!